Уважаеми зрители, сега с огромно удоволствие ще ви представя един хор, който е доказал, че може да изпее всичко и е покорил световната сцена. Представям ви хорът на Турецки! Ваше благородие, госпожа разлука, мне с тобою холодно, вот какая штука. Письмецо в конверте, погоди, не рви. Не везет мне в смерти, повезет в любви. Письмецо в конверте, погоди, не рви. Не везет мне в смерти, повезет в любви. Ваше благородие, госпожа чужбина, жарко обнимала ты, да только не любила. В шелковые сети постой не лови. Не везет мне в смерти, повезет в любви. В шелковые сети постой не лови. Не везет мне в смерти, повезет в любви. Ваша удача, для кого ты добрая, а кому иначе? 9 граммов в сердце, постой, не зови. Эх, не везет мне в смерти, повезет в любви. Не везет мне в смерти, повезет в любви. Перестаньте, черти, так лясаться на крови. Не везет мне в смерти, повезет в любви. Не везет мне в смерти, повезет. Здравейте, Михаил Борисович. Уважаеми зрители, при мен е Михаил Турецки, създател на хора на Турецки. Заповядайте, Михаил Борисович. Здравейте, сядайте. Също сега аз разбирам цялата история, защо става. Гостували са ми дамите от хора на Турецки. Правихме страхотно шоу с тях. Тогава ми стана горе-долу ясно. Сега обаче ми стана напълно ясно. Защото си задавах въпроса, защо един хор ще обикаля цял свят по този начин, ще пее с най-великите певци на света, ще бъде в Карнеги Хол, ще пее с най-световно известните личности и певци. И сега разбирам защо. Защото има харизма и защото са страхотни, много добре е подбрано всичко, в пълен обем са всички гласове, модерно е. И една такава песен, като ваше благородие, класическа руска песен, може да изглежда по толкова интересен, различен, забавен начин. Это большой комплимент. Това е един голям комплимент. Не, това е истина. Не, това е право. Да, нам действительно повезло. Истина не провървя. Мы 25 лет 25 гастролируем по всему миру. Гастролируем из целия свят. Мы дали уже сегодня на этот момент до сега имаме повече от 5000 концертов. Повече от 5000 дней. 25 години са 9000 дни и 5000 изпълнения. Проехали свыше 3 милиона километров по всему миру. Над 3 милиона километра из цял свят. Летели сме с самолет, с кола, с влак. То е едно голямо пътешествие. Дома мы практически не бываем.
не се прибираме на практика в къщи. И нас везде ждут. И навсякъде ни чакат. У нас колоссальный, огромный репертуар. Огромен, колоссален репертуар. Да, и Фредди Меркури. И Фредди Меркури исполняваме. И русская песня «Черный ворон». И русские песни, като «Черният гарван». Сочетание на Рамштайн, Верди. Рок-опера «Иисус Христос». Рок-опера «Иисус Христос» и суперстар. Любовная история 18 века «Свадьба Фигаро». История от 17 века като «Свадьбата на Фигаро». И мюзиклы. И оперета, и рок-н-ролл, и советски шлагери, и романси. Абсолютно разные певцы. Тъй като певците съвсем различни, съвсем различна харизма, различен стил. Есть такое слово амплуа. Има една такава дума като амплуа. Различни амплуа имат момчетата и всеки един от тях може да направи нещо свое. И в един концерт вие можете да видите целият световен репертуар. Това е нашата специфика, нашата особеност. И такой колектив, он один в мире. Такъв хор, той е единствен в света. Щастлив ли сте? Вы счастливы? Извиняйте за този така клиши. Да, обаче замислих се и аз, като ми казах хиляди, аз имам 3400 предавания. Моето е различно, но всеки ден правя това шоу от 16 години. Имам 3400 предавания, имам късмета с мен да е мой екип и музиканти и всички, които работят заедно с мен. И си задам често този въпрос напоследък. И си представям вашето какво е, разбира се, ви обикаляте цял свят. Извинявайте, но това е личен въпрос. Щастлив ли сте? Чувствате ли се, че всичко това е имало смисъл? Чувствате, че в этом есть какой-то смысл. Как смысл жизни? Като смисъл на живота. Смисъл жизни. Смисълът на живота. Смисъл жизни есть только в самой жизни. Е в самият живот. Никакого другого смысла. Няма никакъв друг смисъл в живота, освен самия живот. Вот смысл нашей жизни. Смисълът на нашия живот е да пътуваме и, людям и да носим радост на хората. И, конечно, есть большие сомнения. И, разбира се, има и много големи съмнения. Какую ты радость несешь? Каква радост ты носишь? Хорошо ли ее несешь? Добре ли донасиш? Правильно ли ты поступил? Моя семья. Семейство ты страда. Постоянно испытываешь сомнения. Смешанные чувства. Това са едни смесени чувства. Они всегда присутствуют. Те винаги имат място, но артистът, който винаги е доволен от себе си, когато е удовлетворен, когато е щастлив, той не е интересен за публиката. В артиста интересна борьба. В артистът е интересна борбата на чувствата вътре в него. И съмненията, и тагата, и живота, и съмненията, и любовта. Колкото повече такива противоречия изпитва артиста, толкова по-интересен е за аудиторията. Затова до край щастлив може да е само един идиот. Нали, гледате ме мен, но нямате предвид. Вие смотрите на меня, но не имеете конкретно мнение. Добре, казахте, всъщност ние в някакъв аспект си приличаме. Моето е различно, разбира се, но ние правим концерти. Между другото, когато гостуваха вашите момичета, тогава се замислихме, ние сега правим един интересен телевизионен такъв проект, който кръстихме Игра на хорове. В България имало 4000 хора, преди да дойде демокрацията, т.е. преди 20 няколко години. Тогава са останали около 400 хора в България. И сега ние правим интересен сблъсък. Утре започваме. Аз ви видях как си интерес гледахте промоцията. Утре започваме. Избрахме 5 хора. Един мъжки хор, един детски хор, един модерен младежки хор, един традиционен фолклорен хор и един смесен хор. И ще им поставяме различни задачи и ще видим как се справят. От утре стартираме. Между другото, чух, че пеете всякакви песни. А защо не изпеете една българска фолклорна песен? Разни песни. Почему вам не изпълните българска фолклорна песня? Вы знаете, я начну с Азов. Ще започна от АБ. Вот когда 25 лет назад когато преди 25 години с своите артисти, с аудиторията си, говори за това, че хората може да се формира от филхармонията, от консерваторията, от църковния хор. Може да излезе на концерт, да излезе в стадиона, на площада, в един град да излезе. И да работи на естрадата. Никой не ми повярва. Това, че хорът може да бъде част от един телевизионен проект, на това също не му вярваха. През 90-та година ме гледаха като луд. А през 2010-те години се
появи да. един такъв формат, показал, битка тут, на хоровите. Що хор може и аз показах взять микрофон, пътя, как сцене, хорът може да държи китара, да държи микрофона, може да не стои артист, с нотите в ръцете, че хорът може да бъде артист. С много артист, лица, хор. Но целият хор е един артист. Вот. И, уже сегодня и днес радостно, вече съм много хоры, радостен от това, че има такива хорове, които излизат пред хората и спират пеенето вот. С ноти в ръце. И два года назад, преди две години, преди да започнат тези тъжни събития между Русия и Украина, аз бях председател на журито на битката на хоровете в Украина и се убедих как добре работи това явление. Хорът като естраден артист, дори когато става въпрос за самодейци. Тези картинки, които видях, е нещо такова също. Хоровете в България също имат свое лице, лицето на един естраден артист. Пару лет назад, преди една-две години дойдохме за първ път в България, имахме голям концерт в НДК, който е редом с вашето студио. Да. И мы, конечно, для того, чтобы сделать удовольствие, за да доставим удоволствие на българската публика, изпяхме на български една песен, не си спомням как се казва. Димитринка, добре, българска народна песен. Българска народна песен. Долго сидели, дълго учили. И разучавахме, долго учили. Много дълго и, разучавахме. Нам даже и дори было на българском спеть на български примерно так же сложно, как на китайском. Не беше толкова трудно да пеем, да, както да речем на китайски, български. Но китайски, песня китайски. Была какая-то да, но песента беше много сложна, много трудно беше да се научи. Защото понякога, когато са диаметрално противоположни езиците, е по-лесно да се изпълни песента, отколкото когато са близки езиците, да оцелиш произношението. И вот сегодня мы будем петь другую странную песню. Днес ще пеем една друга странна песен. Казах, нека да тръгнем по един друг път. Тази естрадна песен, моя България, тази знаменита. Моя страна, моя България. Да. Моя страна, моя България. Мы ее начали петь. Започнем да пеем. Думаю, почему и у нас си помисли, защо песни, нямаме една толкова на хубава песен красивая на руски. Песня, една мажоре, такава хубава мажорна песен, която носи добро настроение, голямата любов към страната, към родината. Всички руски песни са минорни. А това е една такава, сякаш Демис Русос пее, една такава ярка радост. Ето уникайна песня. Имаме едно да, с едно детенце, да, което ние елате днес вечерта по време на концерта. Ще изпълним заедно тази песен. Добре, благодаря. Спасибо. Мы споем вместе. Ще пеем заедно. Ще изпълним заедно тази песен. Искам да ти представя една песен. Грах и чизлес. Една песен искам ти представя много красива. Е така, като подарък към тези. Как музиканту интересно. Като музикант, това ме е много интересно. Сега ми хрумна в момента. Просто излез, махни камерата, искам да вижда Грахич. Да. Това е моя колежка, която е много интересна, защото е наполовина босненка, наполовина българка. Учи и оперно пеене. Учи оперно пеене в Българската консерватория, но също времено при нас е от няколко години и пее в най-различни стилове. Искам ти изпея една българска песен, която се казва Зайди, Зайди. Изключително тя я прави по един феноменален начин. И бих искал да те поздравя. Ти ще оцениш музиката и страстта в тая музика. Разбра, какво да изпееш. Заповядай. Чисе
Просто ми е толкова... наистина човек трябва да има смелост и то в една такава страна пълна с толкова история в изкуството и с толкова таланти, каквато е Русия, да постъпи по този начин и да успее, както си направил ти. И с пълна... смисъл е огромен за това хора да носят твоето име. Наистина да се казва така. Защото ти си направил така, че в цял свят по друг начин да се показват красотата на гласовете и мъжките и женските. Ти сега в България само с мъжкия хор ли си или и мъжки и женски? Сега мъжкият хор е тук. Това са отделни колективи. Сопрано, които бяха тук, сега са в Татария, в Казан, в Русия. Всеки ден имат концерти в цялата страна. Вчера в Нижни Новгород, днес в Казан, утре в Башкирев. Сигурен съм в това. Залите са пълни. Я уверен в этом. Полные залы, да. Да, залите са пълни наистина. И они отдельный коллектив. Това са отделни групи, музыка, женска музика, женски гласове. Аз събрах най-добрите женски гласове в цялата страна. Момичето, което пя току-що, тя може да пее различна музика. Да, абсолютно и оперно пе. Да, тя има синтетичен глас, чувам го. Това е един синтетичен глас. Не едно ампула, а няколко. Аз също се опитвам в своите проекти да намеря хора, които могат да пеят в операта и да изпълняват рок. А кога събираш мъжки и женски хора? А кога събираш от групи? Това се случва на някакви големи празници, на улични някакви прояви. Аз имам едно такова завоевание, едно такова откритие. Народно караоке. Тоест, поставям огромна сцена в средата на площада на някой град. Това са големите градове в Урал, в Сибир, далечният Исток, в Петербург, в центъра на площада. Вдигам сцена с екран, декори. Събират се хората около сцената. Това е безплатно. Десетки хиляди души. И да речем в Ростов-на-Дон събрахме 106 хиляди души, които пеят. Ние щупихме всички
рекорди вот народно караоке с хора на турецки. Избираме 30 песни, но които са познати на хора. Това са популярни в Русия песни. И събираме мъжките и женски хора, пеем и мъжки и женски песни заедно и целият площад пее с нас. Интересен проект е това. Бих ти пожелал успех, но е ненужно, защото ти го имаш. Затова ще ти пожелая здраве и ще ти пожелая необходимата мотивация да не спираш. Защото има смисъл. Гледам те и си казвам, има смисъл. Не само в живота, а в това, което правиш. Защото носиш щастие на много хора. Радвам се, че можах да се запозная с тебе. За мене беше чест. Уважаеми зрители, това беше Михаил Турецки.